Ние не искаме да се мешаме в политическия живот на България. Еднъж се опитахме и българската държава я свърши своята работа на 1934 година. Закрива народ. И от момента от 1934 година македонските българи останаха без защита. Всекъде, където живееха. И в Гърция, и в България, и в Македония, и в Западните Украини. Трябва да се поучиме да не се мешаме в вашата политика. Нас не интересуват социалисти, комунисти, фашисти, русофили, американофили. Ние искаме тие, които обичат България и Македония, които ги обичат българите в Македония, които ще ги помогнат българите в Македония, без разлика на нивният политически предикт. Има нещо, което главният редактор Стане ми забранява да го напишем, но мога да го кажем винаги. Ако не обичам некого на той свет, има една отвратителност, мислим, че повече ми е към Путин, отколко към Сталин. Една ненавист. Аз съм възпитан в една Югославия, ние където сме били католици, и мало аз не съм бил там, с протестанти. Ние сме живели с унгарци, с хървати, с словенци, сме били огромно море, големи срещи. Ние сме некли един дух на демокрация и русите са били ненавиждани в тия пространства, освен в шумадийските пространства на тесната Сърбия. Ако един ден Путин каже, че Македония е българска земя и македонският народ е български и македонското писмо е българско, аз следващия ден ще стана най-големия путинист и всеки ден ще му пишем панегирици в трибуна Мъка. И ще забравим се всички мои 30 посещения на Америка, пътувания, поклонения. Съм бил 3 пъти гостин на Стейт департамента. Всичко това ще забравим. Всичко това ще фърлим в река. Само нека каже, но той това няма да го каже. Ние трябва да се държиме на страна, за да можем да, како да кажем, да можем с всички вас да комуникираме и всички вие с нас да контактувате, да бидеме всички наши, малко е идилично, но е възможно. България трябва да преодолее, Коста, за темата, за коя говориме и за която винаги ти е било мъчно, когато говорим, ама... Така е. България трябва, българските политически партии, българските политици, па и тие горе от БНД, ВМРО, трябва да се отбегне начинът на комуникация с нас, като с един тон на патернализъм. Ние не сме изостанали. Ние сме само били повече време покорени от вас. Ние сме доживели повече погроми в един продължителен период. И ние, за разлика от вас, тук обществено, ние по-тежко сме се привикнали на окупацията.